Имайки предвид, че ние сме най-бедната страна в Европейския съюз. Те това непрекъснато го повтарят, което е много нахално от тяхна страна. Защото България има, а, онзи ден гледаха една много интересна статистика, а, по, по лично богатство на глава от населението. Мисля, че е на възрастен човек, не знам какво е, статистика някаква на ОНЕ или съм точно, но а, с карта на, на Европа, да. българите сме около три пъти по-богати от руснаците по, по този показател. С около 22 000 долара на глава от населението, руснаците са 8 000. И тези наглеци непрекъснато ни навират нашата бедност в, в, в очите. Да, по-бедни сме от Франция, която има 161 хиляди, или от Германия, която е 60 хиляди долара на глава от населението, и, или от Италия с 140 хиляди. Говоря приблизително, там има още някакви други отзад начислени. А, но България е по-богата -по, по този показател. В крайна сметка това е важно. Как живее отделния човек. А, и тук в България да кажеш нещо добро за живота в България се смята за голямо табу. Едва ли не обида за Затова, защото наистина има бедстващи хора. Кой спори с това? Аз съм социално ориентиран човек. Аз мятам, че трябва да се помага на бедните. Разбира се, а, не, не мога да отръка, че има и бедстващи и така нататък. Но ако гледаме едно нещата, България е увеличила своя вътрешен, брутен вътрешен продукт от както влезе в Европейския съюз. Три пъти! Факт. Три пъти! Факт. На какво се дължи това? Защо никой не смее да го каже? Като че ли това е, а, нали, а, веднага ще го за, а, че се гаври с. А, тежкото положение на народа. Ако, ако кажем този факт, не Българите се избиват с стотици хиляди да пътуват по чужбина. Добре, е моля било се. Това? Никога да. не е било в българската история това. Така е, така е. Дай да набележим някакви конкретни действия, които трябва да се вземат според теб от твоята камбанария, за да може наистина това влияние да се ограничи. Защото с един автор, издаваш, нали, безспорно смислени книги в твое лице, а, очевидно положението не става. С един влогър или двама души в интернет, дето само повтарят, той е лъже, той не говори правилно, пак няма да стане. Тук трябва да се Вземат някакви много по-масштабни действия, за да може а, кодът ни на мислене да се промени. А, сега не мога да влеза в ролята на Демиюрг, нито на хирург на, на това е, на това заболяване расизъм, общество. А, това е толкова ирационално, че, че няма на къде. Трябва да се говори а, на базисна основа. А, да се пита. А, ти познаваш ли някой, който да иска да отида да живее в Русия? Uh, няма такива самоубийци. Дори uh, има богати uh, рашисти. много богати. Защо не отида да си купи мог в подмосковието? Ама той много обича руската култура. Ще може да всек... в Италия. Да, uh, не, не говоря. Питам българите: защо не отидат там uh, не. Да, да, да живеят? Не, не, не да ги гона. Uh, къде е логиката ти да обичаш толкова много матушката си, а па да не вземеш да инвестираш някой долар там? Uh, Ето и на Нинова детето си и учи доброволно, да, нито си пращат доброволно yeah. децата. На времето ни uh, uh, изпровождаха с десетки хиляди, Нали, сега изведнъж няма никакъв интерес. Наришки е много велика културата им и там, духовния им свят и всичките тези неща. Аз това не разбирам, дори в някакви млади момчета, човече, които ползват абсолютно всички благини на Запада. Много често дори са студенти в западни държави и в същото време говорят с такова преклонение за братския руски народ и за тази вечна дружба. И, че, първо това това е пред, ме изумява. Да предадено по някакъв начин от предишно поколение. Можем да бъдем почти сигурни. И от дезинформация. И от дезинформацията, да. И трето, и според мен е водещо като, като причина за расистското влияние в България, е специално сред молите ми се струва, а пък и също и възрастните, защо не, е възприятието на, на, на Путлер като, като спасителя от статуквото. Защото статуквото в България е западно. Да. Ние сме тук западна държава. Тук са ни превзели а, американците, европейците, а пък Путлер той са ще им даде да се разбере. Особено ако аз, живота ми е мизерен. Uh, някой голям герой, юнак, батюшка, ще трябва да размаха боздогана и да отмъсти за мен. Аз не мога, защото съм малък и слаб, обаче този богатир, дето е 160 и няколко сантиметра, uh, той сега ще им разгони фамилията и затова аз го обичам. Uh, това е общо за това логиката. Да, да. Много добре го синтезира. Ела в Клуб Лъв, съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България и знаят, че ще я променят. Ексклюзивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица. За да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме за да те дръпнем нагоре и нашата общност е тук, за да остане. Ела в отбора само за членовете на Клуб Лъв ще видите абсолютно целият разговор с Иво Инджев с ексклюзивни моменти от него. Майка ми на пресмъртнен одър каза, че всъщност той е бил на Енчичо. Кой това? Ами самия генерал Луков. Един сръбски футболист, който играе в България и който говореше много приличен български. Казва, вика, аз не мога да разбера как на, на, български национален празник се развяват чужди знамена. Вика, у нас в Сърбия това не е възможно. В България да си националист означава да обичаш Русия едва ли не. А ние сме единствената държава в света, която празнува събития, на което българин не е присъствал. Да, факт. Това е да. 3 март. И все пак българската свобода е зачената на 3 март. И аз викам, ти, Назвайка, ти, как, ти какво празнуваш? Рождения си ден или зачеването ти от майката ти баща? Еми, за, за това става дума. Има хора, които виждат в, в, в техно лице това. А, ако не са те, американците съвсем ще ни превземат. Аз искам да питам, в какво отношение са ни превзели американците? Колко американци виждаш ти на улицата? Колко американски войници да виждаш, понеже се говори нали, НАТО тук, базите. Аз лично не срещам такива, да му се не видя. Сега, вярно, че съм в София, не хода в график Нативо, където има някаква база. Но това е абсолютна фалшива новина. Най-големите монополи в България са руски. Аз един път на една опашка един се опита да ме закачи на тази. Е, господин Инжев, как е, как е, викам, е, както обикновено. А, нали, американците тук, викам, господин, не можете ли да ми кажете кои са най-големите монополи в България? "Мохнали, ли, господин? Не, той, той, не очакваше. Такова. Викам, защото аз много бързо ще ви кажа. Това са Лукойл, Газпром, Росатом, э, строй. Това са гигантите, които оперират на българска територия и които нямат аналог западен, тук, да, не говорим за американски, които въобще не, ги интересува. Един се опита концерна Шеврон, който е наистина гигант, да, да търси дали случайно не разполагаме с това, което американските сателити са видяли. За шистовия газ. Да, са видяли от космоса, че България почива върху море от газ. И как се включиха тогава екоактивисти? Това стана предизборна точка номер едно на Ивайло Калфин, който беше поменя. кандидат на БСП през 2011 година за президент. Първата беше да изгоним шеврон. Как така ще търсим и шестов гас. И те го, го постигнаха. Аз винаги съм казвал, да, предстои дълъг разговор. Дали е екологично добре или зле да се добива, да се добива забележете на в газ, но, но няма спор по въпроса, че ние трябва да знаем дали го имаме или не. А те забраниха в мораториума, който Борисов наложи, буквално даде три дни срок на депутатите си през януари 2012-2013 година, да, да изковат закон и те преписаха за, за три нощи френския закон, който забранява добива, забележете. Само, че в българския добавиха и търсенето. В резултат... Наш пръв Евроатлантик. Да, в резултат на това, България няма доказателства до ден днешен, че е потенциално богата от гледна точка на природния газ, за който сателитни снимки американски са казали, че почиваме върху море от шистов газ, който може наистина да е вреден в ракинг. Аз не, не, на тази тема не искам да споря. Нали, макар, че много се спекулира за нея, да не говорим, че технологиите се развиват, и така нататък. Но да знаеш или да не знаеш е много важно да. като преговорна на да. позиция, която отиваш ти с един монополист, като Газпром, който водеше България като мечка на Синджир за носа. Толкова години и определящи цените и точка по въпроса, защото е монополист. А, а друго е да седнеш на масата и да кажеш, абе, вие са ако много ни притискате, ние ще развиеме нашите си собствени, пък нашата си работа да е вредно или не. Добре, в момента сме газодиверсифицирани, е, да, нали? Така. Да, та, една от големите заслуги на, на новите, така да се каже, политики и политици. Да. да. А, защото тук не искам да откроявам отделни партии и така нататък, но. Но, но е факт, го за една нощ. Важен въпрос. Ако економически успяваме да се. На да, ако економически успяваме да се еманципираме от подобни руски корпорации, ще успеем ли с времето и на чисто информационно ниво да се еманципираме от кремълските говорители у нас. Ми не знам, кои сме те. Ние, ние с двамата май сме се еманципирали, обаче а, а, там е работата, че. Обществото. Uh, говорим об обществото, говорим за наистина медиите, които достигат до милиони хора в България, а всичко това е свързано с определен тип политика и най-вече политическа воля. Uh, сега самия факт, че uh, посегнаха на такива uh, икони на руското влияние в България като Лукойл, uh, макар и до този момент не сме видели резултат, но се говори, даже днес четох, че е обмислил да си продат активите в България. Това е най-големият работодател в България, между другото. Отново пак са руснаците, отново пак са те. Uh, вече говори, че uh, все пак има такива сериозни намерения. Затова uh, аз много се надявам, че mm, по съюзническа линия ще получава България подкрепа в това отношение. Е, ние я получаваме, си е, Получаваме, просто трябва, трябва, едно поощрение, защото оставени сами срещу руската мечка сме много зле. И нейните, и нейните тук, девиации на тази мечка защото не знам как да ги, ги към мечета ще прозвучи много мило, но, но те не са никакви мечета, те са, те са ни хиени по-скоро. Които, които тук се опитват да, да не пуснат кокала, който са захапали в България, и въртат и сучат и всичко свеждат до, до историята и до пустото онова тяхно освобождение. Аз не случайно написах книга по този въпрос, защото там е там е заровена и не е мое откритие. Аз съм цитирал уважавани историци български, включително и такива, които са на пророчески позиции, които признават, че в 3 март и Сан Стефано е се крие се крият корените на руското влияние в България И през корените през на през дезинформацията, ами, ами, да кажем директно. Да, защото това наистина е една Абсолютно преднамерена измама и това се вижда от записките на Игнатьев. На българите да бъде внушено, че, че заради тях се води тази война, а всъщност последното нещо, което иска Игнатьев е българите да бъдат свободни.